От 30 март до 6 април АТВ пилотите Тодор Христов и Зорница Тодорова ще се състезават в надпреварата Абу Даби Челъндж, кръг от световния шампионат по офроуд. Те ще трябва да изминат 1500 състезателни километра в пустинята, като през тази година подготовката на машините им е направена в България. 10 дни след финала на състезанието Зорница и Тодор ще карат и в Рали Катар, което е със същите условия и километри. На този етап Христов не предвижда участие в следващото Рали Дакар, поради факта, че разходите за участие в най-престижното офроуд състезание са равни на участие в 6 кръга от световния шампионат. Тодор Христов и Зорница Тодорова са българските участници във втория кръг на световния шампионат по офроуд в Абу Даби. Състезанието ще стартира на 30 марта и ще приключи на 6 април, като включва 1500 състезателни километри и 530 км връзки между отделните етапи. Двамата разполагат с чисто нова техника АТВ-та Yamaha Raptor 700, от която са запазени само рамката и мотора, а допълнителният тунинг е направен в България. Заедно с тях пустинното предизвикателство ще приемат механиците Пламен Николов, Димитър Милешки и Камен Митов, а подвизите им ще увековечи журналистът Румен Петков. Освен неочаквано лесно осигуреното финансиране, най-голямото предизвикателство пред всички тях е първо да достигнат до старта. Поради различни визови и гранични проблеми с преминаването на Зорница през някои арабски страни, ще се наложи мъжкият екип да се придвижи до началната точка, изминавайки близо 5000 км през Турция, Сирия, Йордания и Саудитска Арабия за 5 дни, докато тя ще кацне директно ден преди старта в Абу Даби. Конкуренцията в състезанието ще е много сериозна, почти 170 участника от 5 континента ще си оспорват победата. Екипът е срещнал подкрепа и помощ от Министерството на външните работи около осигуряването на необходимите визи и се надява при успешно представяне да може да приеме и поканата на легендата Жан-Луиш Лесер за участие в Африка Еко Рейс в Тунис през ноември.